Виж, това... Какво? Не си ти, аз съм. Какво? Аз... съм малко заета в момента. Господи, това се случва. Аз просто мисля, че... трябва да се вървиш. Почакай! Почакай! Ако ще се почувстваш по-добре, аз всъщност никога не съм те обичала. Какво? Не! Защо си мислиш, че ще се почувствам по-добре? Не, виж, просто тръгвам. Боже... Аз те изневерих. Какво? Казваш ми го сега? Какво ти има? Край. Просто приключихме. Не ме търси повече. С брат ти. Какво? Кой прави така? Кой прави така? На път съм да изляза от тук, а ти ми казваш, че се изневерила с... Какво става, брадаре? Чакай. Той беше под масата през цялото време? Упс. Добре, как не те видях? Аз съм като нинджа, брат. Добре. Защо ме го причинявате? Защото те обичам прекалено много. What the fuck? И аз, брат. Помислих се, че ще скъсаш с мен и трябваше да се подсигуря с някой, за да не ми разбиеш сърцето. Не. Това е нереално, това е ненормално, това е просто... Ти не разбираш ли, че ти ми разби сърцето току-що и си на път да ме загубиш, защото ти ми изневери и на всичкото отгоре с брат ми. Защо? Не усложнявай нещата, брат. Да, не усложнявай нещата. Усложняваш ги. Как усложнявам нещата? Вие ги усложнявате. Това е просто... Вие сте ненормални. Това е нелепо. Аз просто стръгвам от тук. Не мога. Чакай, аз живея тук. Изчезвайте. Ало, брат. Здрасти, момчев. Може да дойде за една вечерова, защото си изгубих ключа за вкъщи. 2. 3 най-много.